Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с Псалм 91. Който живее под покрива на Всевишния, той ще пребъдва под сянката на Всемогъщия. Ще казва за Господ: Той е прибежище моя и крепост моя, Бог мой, на когото уповавам. Защото Той ще те избави от примката на овеца и от гибелен мор. С перата си ще те покрива и под крилата му ще се скриеш. Неговата вярност е щит и закрила. Няма да се боиш от нощен страх, от стрелата, която лети денем, от мор, който идва в тъмнина, от погибел, която опустошава сред пладне. 1000 души ще падат от страната ти и 10 000 до десницата ти, но при теб няма да се приближи. Само с очите си ще гледаш и ще видиш възмездието на нечестивите. Понеже ти си казал: Господ е мое прибежище, и си направил Всевишния свое обиталище, затова няма да те сполети никакво зло. Нито ще се приближи язва до шатъра ти, защото ще заповяда на ангелите си за теб да те пазят във всичките ти пътища. На ръце ще те вдигат, да не би да удариш о камък крака си. Ще настъпиш лъв и аспида, ще стъпчеш млад лъв и змия. Понеже той е положил в мен любовта си, казва Господ, за това ще го избавя. Ще го поставя в безопасност, защото е познал името ми. Той ще ме призове и аз ще го послушам. С него ще съм, когато е в бедствие. Ще го избавя и ще го прославя. Ще го наситя с дълбоденствие и ще му покажа спасението, което върша. Амин. Ще чуем и отказ от Евангелието според Йоан, 14 глава, от 23 до 27 стих. Исус му отговори: Ако ме обича някой, ще пази учението ми, и Отец ми ще го възлюби, и ние ще дойдем при него и ще направим обиталище у него. Който не ме обича, не пази думите ми. Учението, което слушате, не е мое, а на Отца, който ме е изпратил. Тези неща ви казах, докато още съм с вас. А Утешителя, Святия Дух, когато Отец ще изпрати в мое име, той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което съм казал. Мир ви оставям. Моя мир ви давам. Аз не давам както света дава, да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. Амин. Нека да чуем сега и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден, понеделник, 16 май. Последните дни, които прекара със своите ученици, Исус ги предупреждаваше за тези, които ще ги преследват заради Неговото име. Целта не беше да ги изплаши или смути, а да изгради от тях вяра и да им помогне да разберат какво ги очаква. Разбирането на проблемите може да ни помогне да ги преодолеем. Горд съм, че мога да го кажа с увереност. През живота си съм преминал през много изпитания, но съм се справил, когато съм разбирал същността на проблема и съм се доверявал на Бога да ми покаже изходен път. Исус знаеше, че на учениците няма да им е лесно. Затова ги увери, че не са сами, че Святия Дух ще ги утешава в трудностите, ще им дава мир във време на тревога. Това прави Той и за нас. Успокоява ни и прогонва страха. Вярвам, че Бог иска да знаем, че не сме сами, че Святия Дух ни носи мир, учи ни и подновява нашата надежда в Бога. Нека да му се доверим. Мисълта за деня е: във време на страх ще потърся Святия Дух за утеха. Нека да се помолим. Боже, ние сме Ти благодарни за Святия Дух, който ни помага да се справим с предизвикателствата. Благодарим Ти за мира, който само Утешителя може да ни дари. Дай ни от този мир и в днешния ден. И пази умовете и сърцата ни в Теб. Амин. Желая Ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.